На 15 играеше в серия А. Днес хората го помнят повече с интервютата му, а не трябва. Синьори и синьори, Валери Божинов. През 2002 дебютира залечен на едва 15 годишна възраст в италианския елит, докато повечето от нас бяха под детските дискотеки. До 19 вече бележи редовно и има двуцифрен брой голове в серия А. Следва престои в Фиорентина, после кратък в Ювентус, макар и серия Б, а после идват и Сити за него още преди милиардите в клуба. Тежки контузии обаче спират инерцията му, всява смени на отбори, провокации в Лисабон, наказания, меден шум около личния му живот, всяка журналистите описват дявола, златните скунксове, а истината е всъщност, че повечето българи никога няма да стигнат до неговото ниво. Той бе наистина надеждата ми за следващия Стоичков и златна топка в ранните си години. За мен той е супер пич и огромен талант, погубен от контузии и може би от славата му, но всъщност това не е наша работа да го коментираме. Интервютата обаче с неговите изцепки ще се помнят с години, а доброто в него също. Божинов беше пропуснат шанс или футболист, който от млад носеше твърда голяма тежест. Сподели в коментарите по-долу твоето мнение и се абонира за канала. Айде!